Това са лимоните, бате. Айде, байте го. I was just looking for the sports channel, Gary. Cock that motherfucker back, Kiwi. Брат. Май някой ще яде лимони, брат. Така хора, вчера след това господин играхме билярд и решихме загубилия да направи някакво нещо за наказание. В случая реши да си слага лимони в очите. Това ще боли много. Направо не знам какво се случва. Вчера играхме много драматична игра на билярд. Общо 9 игри изиграхме, накрая буквално играхме за последната топка и той общо взето загубих. Той играеше много мръсно, но няма значение, аз съм мъж, държи си на думата. Това лимонче отива точно в моите зеници. И да, вие ще видите тази болка, този сочен лимон. И общо взето, да, бийте един лайк, един сабскрайб, коментирайте какви глупости да правим долу в коментарите. Следващия път ви обещам, като играем, той ще си го получи много по-лошо, колкото аз в момента. Но докато се стигна до там хора, нека всички му пожелаваме късмет. Ще ми трябва. Да го направим. Не съм доволен въобще. Правим го, брат. Фак. Боли ли? Да? Damn son. Fuck up. Целия си червен. Те лимони са много хуй. Здесь нека стави джата. Много съм глупав. Много съм тъп. Ако не заслужавам един лайк, бата, не знам. Да, един сабскрайб, един лайк, един коментар. До следващия клип. Не виждам ли?